Все повече българи, учили и работили в чужбина, се завръщат у нас, за да започнат работа. Равносметката направи 10-ият форум «Кариера в България». За мотивацията и надеждите при търсенето на работа разказва Николета Хаджийска. Като най-смелото решение, Антон определя завръщането си в България. След 12 години в Швейцария и Англия, днес той е съосновател на споделено работно пространство. Реализираната му мечта. Изисква се кураж, изисква се желанието да рискуваш, да направиш нещо ново. И ако и държавата и сходни институции, да кажем, се намесят и те така в позитивна насока, нещата му стават много по-бързо, много по-качествено. С надеждата за подобно развитие, учили и работили в чужбина българи посетиха кариерния форум в София и видяха възможностите за работа тук. Най-търсени отново са консултантски услуги, менеджмент, маркетинг и пиар. През годините форума са посетили българи с опит от над 85 държави. Най-много участници пристигат от Англия, Германия, САЩ и Холандия. Елизабет завършва бизнес, комуникация и пиар в Холандия. С диплома в ръка сега е готова да чуе офертите на фирмите. Човек в чужбина може да се чувства много сам, така че това беше най-голямата мотивация. От своя страна бизнесът предлага израстване в кариерата и бонуси. Един стажант без абсолютно никакъв опит може, при всички положения може да започне от заплата между 1000 и 1500 лева. Може да се постигне един стандарт, който е доста по-добър от този в чужбина. Да използват възможността да се израснат като хора и като личност, не само заплащане. За избралите България предстои отговора дали са взели правилното решение.